Коя си ти? Не мога да повярвам, че си оракул. Имам много въпроси. И аз ще отговоря на всички. Какво правиш тук? Не знам. Нещо хубаво ли ще се случи? Не знам. Нещо лошо ли ще се случи? О! Добър въпрос. Не знам. Планираш го от седмици. Ще е перфектно. Но трябва да е Лари Тейт перфектно. Искам да го впечатля. Все пак е най-добрият директор в историята на държавните училища в Ню Йорк. Трябва да разберем какво правиш тук. Тук съм за да кажа нещо, да видя нещо или да чуя нещо. И когато кажа, видя, чуя нещото, което трябва да кажа, видя, чуя, вече ще знам какво да трябва да кажа, видя или чуя. Имам една добра и една лоша новина. Добрата е, знам защо дойдох. А лошата е, че е за да видиш това. Чакай, ще унищожа карнавала на Джастин? Ще променя бъдещето. Ще успея ли? Не. 6 различни автобуса до мола се повреждат точно на тази спирка. Така е. Не можеш да промениш бъдещето, независимо какво правиш, ще се сбъдне. Стана! Чуйте се, защо тата не ни дава да правим заклинанието Истернет. Еха! Човече! Браво на вас, дъвки! Браво на вас! Ето, карнавалът е добре, промених бъдещето. Щада ми! Карнавала ми! Видението ми. Добре, Били, исках да ти благодаря, че ме доведа на карнавала. Да, няма проблем. Опитай чилито. Понеже съм оракул, няма много приятели. Повечето хора ме използват за виденията ми. Но не и ти. Май си първата ми приятелка. Не, Пайпър, чакай. Еха! Това е Майло! Всичко наред ли е? Директор Лари Тейт е спукал гума на магистралата. Няма да успее да дойде днес. О, Джастин, съжалявам. Знам, че това не ме извинява. И не бях добър приятел. Съжалявам. Да знаеш, бъдещето е много странно. Може би за това оракулите нямат приятели. Още искам да сме приятелки. Ако си съгласна. Ще видим. Шегувам се, вече видях. При вас всичко протичаше толкова гладко. Гладко? Не знам в кое училище си бил, но за мен всеки ден в Трибека си беше изпитание. Най-вече заради сестра ти. Джастин, няма такова нещо като перфектен директор. Може само да се стараеш. А аз знам, че го правиш. Изпусна това. О, не. Ще нападна Роман.